Хей, хайде да правим Леле Виетъл от Болдърс Гейт 3. Да видим този път аз ли ще довърша нея или пак тя мен. Започваме с арматура, като е задължително да си извадите с нея поне едното око и да си набудете пръстите поне 10 пъти. Всичко е направено с пот и кръв. Буквално. Минаваме към първия слой кожа, още известен като сивата глина на скалпи, която ми счупи ръцете да я размачкам, и след едно печене преминаваме към следващия слой кожа вече с помеката глина, защото това не е човешко с другата. Реших този път да започна от торса, обикновено първо правя краката, та ще видим как ще се получи. Леле Виетъл по-скоро е баба Виетъл и гравитацията силно е засегнала някои части от тялото й. Няма да им споменавам името. Йолонка се казва. След цял ден бръчкане на цици не ми остана време за друго, така че ще се видим утре за глава, крака и така нататък.